Здравейте, скъпи клиенти! Аз съм Ивайло, управител на Климат Клиник Сервис ЕООД. Това е нашата страница в Facebook. Можете да разгледате, ако имате нужда от някакви услуги от нас. Това е първото видео, с което се включваме. Искам само да кажа, че ние сме официален дистрибутор на марка Norvis, които са скандинавски, работят много качествено, цените са им много практични за България. Те са отскоро, от една година. Може би ще изглеждам малко притеснен пред камера, но все пак това е първото видео, което заснемаме. Мисля, че с времето всичко ще се оправи. Стигнал съм от тук с много труд, много работа, клиенти доволни, естествено. Не знам колко дълго ще продължи това видео, нали? Но не мисля да слагам някакви преработки, да правя някакви филтри и така нататък. Просто ще добавя, че ние усилено работим на територията на София, област София. Надяваме се да се разширяваме напред. Ще качваме в този канал всички наши обекти предстоящи, направени, минали, всичко, което имаме като информация, като материали, снимки, видеа и така нататък, ще бъде качено в канала. Затова очаквайте следващи видеа. Благодаря за вниманието, абонирайте се, ако имате нужда от монтаж, демонтаж, профилактика, Климат Клиник Сервис е на линия. Говорете!